Днес ще ви представя една успешна комбинация от портфолиото на фирма NIC. Precision Planting оборудване за пролетни сиялки, навигационна система Trimble GFX750 с автопилот и точност на работа от 2,5 см и StarTech апликатор за микрогранула. Precision Planting е технология за прецизно изсяване на семената и тя се състои от Delta Force хидравличен цилиндър, който регулира изсяването на семената ред по ред. V-Set – сидбен апарат с автоматичен чистач, който следи и регулира автоматично сингулацията на семената. SpeedTube е транспортна лента, която транспортира семето от сидбения апарат до земята и благодарение на това позволява работа на машината с по-висока скорост, като запазва прецизността на изсяване на семка от семка. SmartFirmer е сензор, който в реално време дава информацията за температурата, влагата, хумуса и растителните остатъци в семеното легло. Сиялката с хидравлично задвижване на вентилатора, който осигурява вакуум на сидбения апарат. За постигане на максимална прецизност при сидба, Precision Planting е вашият избор. Намирам се в кабината на трактора, където можем да видим най-продавания продукт на Trimble, а именно GFX750, който с автопилот по хидравличен път управлява машината с точност 2,5 см. Над него SeedSense 2020 на Precision Planting, терминалът за управление и контрол на самата сиялка. Той е свързан с iPad, за да може да предаде информацията от нея на облака и всеки един фермер да може да я следи отдалечено в реално време. Благодарение на комбинацията Precision Planting, Trimble и StarTech извършваме с едно минаване, две обработки с максимална точност.